И още един съдебен процес, който следим, отложиха делото за убийството на Евгения Чорбанова, подсъдими и за процеса със съпругът Орлин Владимиров и неговият баща Пламен Владимиров. Магистратите трябваше да чуят нова съдебно-медицинска експертиза за начина, по който настъпила смъртта на младата жена. През 2021 година, след няколко седмици издирване, 33-годишната Евгения беше открита мъртва, като тялото й беше намерено в куфар и схвърлено в водоем. На първа инстанция съпругът й и баща му получиха доживотни присъди. Заседанието днес беше отложено заради болен съдия. Желанието на убийците е да представят случая като битов инцидент. Той е бутнал, тя паднала и си ударила главата. Това показва, че те нямат никакво съжаление. Единственото им желание е да се мине на по-лек параграф от наказателния кодекс. Орлин Владимиров няма кога в друг процедурен момент да даде обяснение в съда, защото Софийския апелативен съд е последната инстанция, която събира, проверява доказателства и е последния съд, който работи с фактите по делото. Затова и позицията на Орлин Владимиров е, че той желае да даде допълнителни обяснения към вече дадените в първата инстанция, които бяха доста по-кратки и лаконични.